Здравейте, уважаеми приятели, здравейте, уважаеми почитатели на моя канал. Приветствам всеки зрител на канала си. Днес ще ви дам един простичък ритуал за късмет и открит път в живота. Сложете един дъмфинов лист в своята обувка и вие ще видите големи изменения, но при едно условие. Трябва да кажете едни прости думички, наричане. Изгледайте цялото аудио-видео и ще разберете всичко. Днес искам да ви дам един прост ритуал, който ще открие пред вас големи възможности. Още в далечни времена хората са преписвали магически свойства на много растения. Така, например, лавровия лист, който наричаме дафинов лист, се е считал за символ на триумф и победа. Него са го слагали още в древногръцките олимпийски игри на победителите. Всеки победител се е считал за такъв, когато му бъде сложен венец от лавров лист. Дафиновия лист, лавровия лист се е считал в древния свят за триумф и победа. Различните народи през вековете са използвали листа от лаврово дърво в многочислените си традиции и обряди. Те са вярвали, че дафиновият лист обязателно е лист на победата и ще постигне поставената му цел. Сега листа от лавър, тъй наречените дафинови листа, както ги наричаме, се използват като подправка във всяка кухня. Има и във всяка кухня и всяка домакина ги използва. Но повечето хора ги използват само за аромат при приготвяне на ястия, без да знаят чудодейните му свойства и приложения. Той има и лечебни свойства, но това ще говорим за друг път. Искам да споделя с вас този прост ритуал, който ще ви помогне да ви открия пред вас възможности и ще очисти вашия път от всякакви препятствия. Да се направи много леко и просто, но главното е правилната настройка. Полезно е да се изпълнява при проблеми в живота, когато чувствате, че ви се е задънило късмета, живота, когато сте отчаяни, обезверени и не знаете какво да предприемете, сте в задънена улица и не виждате никаква светлина в тунела, перспектива, възможности да промените каквото и да било. Също действа и при проблеми в взаимоотношения в семейство и така нататък, и така нататък. И така, нужно ви е да... Какво е нужно? Нужно ви е да закупите няколко листа дафинови листа от някой магазин или ако се отглеждате такова в къщи. Сложете в своите обувки по едно дафиново листо. След това, преди да се легнете всеки ден, продължение там на дълъг период от време, слагайте листа в обувките си по един дафинов лист. От всяка обувка по един дафинов лист. После сложете обувките си пред входната врата и с тихо нашепване кажете следните вълшебни думички. Слагам дафинов лист в обувките си. Значи с късмет по живота тръгвам. Сега всички пътища се отварят пред мен. Страхотни възможности идват при мен. Каквото ще стане, ще стане. Думите ми не могат да бъдат отменени. Истина заклето. Сега ще ви го опитам. Ще го кажа и на руски. Лавровый лист в обувь кладу, значит, с удачей по жизни пойду. Теперь все пути передо мной открываются, большие возможности ко мне устремляются. Чему быть, тому бывает, моих слов не отменят.
истина. Казваме думичките един път. Обувките оставяме до сутринта, там пред вратата, и лягаме да спим. Сутринта изкарваме лавровите личета, обуваме си обувките и се отправим по ежедневните си задачи и занимания. Именно от този ден ще започнат промените във вашия живот в положителен смисъл. Пътят ви се отваря. Ще получите възможности, идеи и предложения, които ще ви помогнат да подобрят вашето положение. А да финовите листа, които сте използвали, е нужно просто да изгорите и да ги схвърлите пепелта. Вятъра. Не в кошчето за ръко. Опитайте тази практика на наричане и тя ще ви помогне. Много здраве, късмет, щастие пожелавам на вас, на вашите семейства. Успехи! Повтаряйте това нещо, отворете очи, ефективно, вярвайте и ще се получат нещата. И после ми пишете като отзиви какво се е случило под самото видео, в течение на времето, променило ли се нещо при вас, упорито ли сте го правили и така нататък и така нататък. Който ме е харесал и само минава през канала ми, нека се абонира, ако има желание, за още неща.